Здравейте! Привет на всички! Тази фирма работя 4 години. Добра е фирмата. Заплатата е добра. Нов камион са ми дали. И няма много работа. Максимум 10 000 км на месец. Максимум. Някой път 8, някой път 7. И това е. Дед каза, че в Германия не се плаща. Плаща се, но според, може би от фирмата. Не знам. Ето, за утре имам един адрес. Един.